Име и адрес, моля. Димитър Стефанов, ЖК Люлин 8, блок 817, София. Какво работите, Димитър? Аз съм графичен дизайнер. Го работите? В момента за никого. Тоест сте безработен? Да. Но чета много и се надявам скоро да си намеря работа. Търся си постоянно. Окей, Митко. Ще ви задам няколко въпроса относно местоположението ви вчера след обед. Около 4 часа. Мисля, че си бях легнал. Болеше ме главата. Мислите, че сте били в леглото? Да, не бях. Бях си легнал, да. Добре. И това е било след обед, а сутринта? Пак в леглото. И през целия ден сте били в леглото? Да. Видяхте ли се с квартиранта си? Нали имате съквартирант? Как се казва? Да, не съм го виждал, но да, не. Мисля, че той излезе някъде. Името му е Стефан Петков? Да. И така. Вчера сте били в апартамента през целия ден, нали това твърдите? Да. Не трябваше ли да се явите вчера в съда? Да, но това беше недоразумение. И какво недоразумение по-точно, Митко? Карах с невалидни документи. И откъде идва недоразумението? Мисля, че и от двете страни, защото не знаех, че документите ми са останали невалидни. Получили сте призовка да се явите в съда, нали така? Да. Явихте ли се в съда? Не. Не мислите ли, че трябваше да се явите в съда и на място да разрешите това недоразумение? Да. Но решихте да не отидете? Да. И вместо това останахте в леглото? Да. Окей. Предполагам, че съда ще ви потърсят отново по този повод. Митко, познавате ли някого с името Мария? Мисля, че това е жената, която живее до нас. Стефан ходи при нея понякога. Разговаряли ли сте с нея? Не. Никога не съм говорил с нея. Никога не сте разговаряли, въпреки че ви е съседка? Не. Какво ви е казал Стефан за нея? Какво ми е казвало ли? Че бъбрива, познава баща му от работата или нещо такова. Те са работили заедно и мисля, че го беше помолил да й помага от време на време. Да. Добре. От кога се познавате с приятел и Стефан? Боже. Срещнахме се, когато бяхме на 15. Значи от 11 години. Окей. И така. Баща му е приятел с Мария. Бил е приятел с Мария. Знаете ли къде беше Стефан вчера след обед? Мисля, че каза, че е на интервю в града. Да, или пък... Не знам, не мога да се спомня. Въпреки, че е било едва вчера, Да. значи не греша, като казвам, че сте прекарали целия ден вчера в апартамента си. Да, бях там. И кога се върна вкъщи Стефан? Трябва да е било около 7:30. Добре. И не сте чули нищо след обеда? Някакъв шум в съседния апартамент? Не, нищо особено. Беше доста тихо. И познавате Мария, но никога не сте си говорили? Не, мисля, че я видях веднъж, но не съм говорил с нея. И не знаете нищо за кражбата от апартамента й? Не.
Не знаете ли нищо за изчезналите пари от апартамента й? Не, изобщо. Господи, не. Виждали ли сте тази бележка, Митко? Не. Никога до сега не сте я виждал? Не ми е позната. Имате ли представа кой я е писал? Ами прилича ми на почерка на Стефан, но не, всъщност не е неговият. Не знам, не. Става въпрос за ютия. Ясно. А виждали ли сте ютия в апартамента ви? Мисля... Да, имаше някаква... Да, определено имаше. Чия беше ютията? Нямам представа. Предполагаме на Стефан. Вие ползвали ли сте я? Не. А вие не сте ли? Предполагам Стефан. Да, предполагам той е ползвал. Добре, трябва да ви кажа, че вчера след обеда Мария е била нападната в апартамента си. Нищо не знаете по въпроса, така ли? Знаете ли нещо за това? Не знам. Сигурен ли сте? Да, абсолютно. Тя добре ли е? Не. А какво е станало? Била е нападната в апартамента си. Сигурен ли сте, че не сте чули нищо вчера след обед? Сигурен съм, да. И не сте ходили там? Не съм. И не сте виждали Стефан да ходи там? Не, въобще нямам идея какво е правил. Нали ходи там, като казвате от време на време? Да, ходи, но понеже вчера отиваше на това интервю, не мисля, че би могъл. Не, би могъл да отида там. Окей, благодаря ви. Благодаря.